Прати на всички спортисти ангел пазител, който да разкрива отвъд всички противодействия на видими и невидими врагове. Дай много сръчно спомени, да лесно спешно да вършаме за работа и да дава добър здраве. Защото са нашия свидетел помощник, да дава слава на слава, горе никой не е останал. Горе никой не е останал. Всеки са ли останал. Ей, имате ли? Сърдечно и пета. Минут ниско. Значи в Италия едно време, кога стана с това, 50-60 Все едно, че моят тренер каца. Бяха песен на бензин.